Генерал Димо Гилров е тук при мен. Здравейте, генерал Гилров. Радвам се да ви видя. Отдавна ви чакаме да ни гостувате. Здравейте. И сега се надявам да получим наистина един интересен анализ от вас, както винаги. Да започнем първо с тази визита, но ще погледнем и към рукадите, които се извършиха от Путин в специалните служби. Конкретно говоря за смяната на Шойгу. Но първо, тази визита в Киев на Блинкен изненадваща ли е? Символична ли е? Или е един ход, който засвидетелства наистина продължаващата твърда подкрепа на САЩ към Украина, въпреки всичко това, което наблюдавахме като дискусия и риторика по отношение на въоръжаването и финансовата помощ? Подобни визити винаги са изненадващи за публиката, защото съвсем естествено такива посещения са конфиденциални и тяхната подготовка не бива обявявана на публиката. Но аз не виждам нищо изненадващо. Просто тя се случва сега, защото нямаше как да се случи преди няколко седмици, преди да бъде гласувана тази помощ, която толкова много се забави. Помощта гласувана от Капитолия. Самия Блинкен си каза директно каква е целта на посещението, да се повдигне бойния дух на украинците и да засвидетелства по-нататъчната подкрепа на Съединените щати, цитирам буквално, колкото е необходимо и до когато е необходимо. Нямаше как да отиде по-рано, защото щеше да бъде малко неловко при положение, че толкова време... Ако не беше гласувана помощта. Ако не беше гласувана тази помощ по време на това забавене, нямаше да изглежда добре такова посещение. Сега, Зеленски е поискал още две батареи за противовъздушна отбрана. Тази помощ от страна на Съединените американски щати с оглед и напрежението в Близкия изток, доколко ще бъде в същата сила и мащаб от тук нататък? Каква е прогнозата ви? Появи се информация, че ще бъдат предоставени достатъчно и необходими средства, такива каквито са необходими. Разбирайте, основно ракети за противовъздушните системи, ракети със среден обсек, като там не е много ясно доколко Америка ще продължи да спазва това ограничение за по-дългообхватните средства, за да не може Украина да ги използва на руска територия. Блинкен обеща и тези две нови батареи, макар че на мен не ми е ясно откъде ще ги вземе, очевидно е, че в целия свят такива средства в момента липсват. Включително и останалите съюзници имат, съюзници на Съединените щати имат недостиг на подобни системи. Говорихме с други ваши колеги, като казвам колеги, визирам така международното наблюдение, което правите, наблюдението на международната геополитика и отбрана. И тези други ваши колеги допуснаха съмнение и опасение, че тази помощ, която сега е гласувана от Съединените американски щати, на практика, докато не стигне чисто физически до там, много трудно може да се очаква, че още на следващия ден, днес е гласувано образно казано, това се случи преди известно време, на следващия ден нещата се обръщат, Украина заема силната позиция, защото в момента не е в особено добра форма на бойното поле, буквално. Трябва да кажем, че една част от средствата, които влизаха в пакета, вече са предоставени, защото Съединените щати всъщност изкараха част от въоръжението от собствените си резерви. А онова, което е елемент от пакета, пък ще замести тези резерви. Тоест вече има в действие... Вече има в действие подобни средства, но абсолютно правилно отбелязахте, забавянето беше фатално. Според мен забавянето беше фатално и това няма как да не се отрази на бъдещия ход на войната, защото то даде възможност на Русия да се дооборудва, да мобилизира средства и да направи пробивите във фронта, на които станахме свидетели през последните месеци. Защото не е само Авдеевка от началото на годината, този пробив, който през миналата седмица Русия постигна, би могъл да има изключително голямо и фатално значение за изхода на войната. Всъщност, ние не си даваме сметка, че Харков не е просто Харков, втория по големина град, че неговото превземане ще има огромно психологическо значение, психологически удар върху украинското население, но всъщност северно от Харков
са разположени един от основните транспортни възли, които снабдяват основните линии на доставка на украинската армия. Заради това ли е целта всъщност? В източната част и по посока на Донбас. Така че би могло да бъде предотвратено снабдяването на украинските войски с въоръжение. Би могло да се получи така, че част от украинските части да попаднат в чувал. И би могло да се осигури плацдарм за подход към Киев. Всъщност, аз не вярвам, че това е целта на Москва. По-скоро целта е... Имате предвид, визирате Киев. Киев. По-скоро ми се струва, че се цели от една страна да се постигне достигане на онази линия по поречието на Днепър и от друга страна да се доразтегне фронта, за да се отклони украинското внимание от вероятно един истински удар, опит за нов пробив някъде в южното направление. Добре, след малко ще ви попитам по-мащабно, ако гледаме картината и картата, за прогнозата ви за развоя на войната до края на годината, макар че си дам сметка, че е трудно и нямаме стъклена топка тук в студиото, за да гадаем. Но да видим едно любопитно видео, което излезе преди буквално, може би, около 3 часа в международните медии. Антони Блинкин отправи послание към Украина, свирайки на китара в бар в Киев. Да го видим и превода, думите му са, кратко е изявлението и посланието, което изпраща. Превода след малко аз ще го направя в ефир. They're fighting, not just for a free Ukraine, but for the free world. And the free world is with you too. So maybe we can try something? Yeah, sure. I don't know if we can pull this off. Rockin' in the Free World на Нил Янг. Рок-химн, издаден през 1989-та, точно преди падането на Берлинската стена. Това е парчето, което изсвири Блинкин. Думите му бяха следните. Вашите войници, вашите граждани, особено на Северо-Исток в Харков, страдат изключително много, но те трябва да знаят, че вие трябва да знаете, че Съединените щати с вас, голяма част от света е с вас и те се бият не само за свободна Украина, но и за свободния свят и свободният свят също е с вас. Не знам това послание. Как звучи на украинците? Мога само да гадая наистина доколко е мотивиращо, затрогващо и така нататък. Доколко им казва, че наистина свободния свят е до тях и с помощта, която са получили до момента. Но пък мога да кажа реакцията на Захарова, Мария Захарова, която нарече това изпълнение издевателство от най-виш порядък. Това е реакцията на Русия. Не мисля, че си заслужава да коментираме Захарова и нейните изцепки. Те се случват периодично. Подобно послание е много важно, има нужда. Защото трябва да кажем, че украинското общество е силно демотивирано през последната една година. Аз никак не съм оптимист за онова, което би могло да се случи до края на годината на фронта. Тъкмо обратното. Защото не знам дали в резултат на сериозни стратегически грешки, които пък доведоха до тактически поражения. Украина не можа да осъществи през миналата година пробив на фронта и да направи така очакваната контраофанзива. Тъкмо обратното. Украина загуби твърде много време, което даде възможност на Русия да укрепи завзетите позиции, да се реорганизира, да извърши мобилизация. В момента се предполага, че боеготовите части на фронта от руска страна са около 500 хиляди. Докато от украинска те са не повече от 200. Така че има силно превалиране на руската сила. Украина започва мобилизация те първа. Едва преди дни беше приет новия закон, за който света настояваше отдавна. Но вероятно поради политически причини украинското ръководство не смееше да предприеме подобна стъпка. Кое повече, извинявайте, че ви прекъсвам, тактическите грешки,
за които споменахте, или липсата на навременна помощ от Запада? Всичко. Наблюдаваме комбинация от фактори, които доведоха до това състояние. И като казвам, че вероятно украинското общество е малко демотивирано, може би и малко отчаяно, то е в резултат на това, че като че ли се от страна на европейците, от страна на световната общност, която подкрепеше Украина в тази война, някак се наблюдаваше известно разфокусиране. Естествено, има си причини за това. Европейски избори, вътрешни избори в голяма част от страните, избори в Съединените щати, политическо противоборство, но света загуби темпото. Те първо ще видим ефекта от това. На този фон Путин смени военния министър Шойгу в най-голямото разместване, цитирам, в службите за сигурност, от последните 15 години. Смята се, че руският президент очевидно не е доволен от резултатите от двугодишната вече инвазия, двегодишната инвазия. Не само това. Не само това. Отдавна има критики. Знаково, ключово ли е това решение? Ключово е от гледна точка на, според мен, от гледна точка на перспективата за войната. Не от вчера и от онзи ден имаше критики по отношение на Шойгу. Спомнете си още миналото лято атаката, която разви Пригожин по отношение на Шойгу, обвиненията в корупция, в недобро управление на военните действия. Може би тук има тясна връзка арестуването на заместник-министъра на отбраната и един от водещите генерали през миналата седмица, който отговаря за личния състав, за кадрите на руската армия. Това от една страна. От друга страна, замяната на Шойгу с един цивилен икономист, който обаче има относително добро име в Русия, показва, че Путин действително мисли онова, което заяви още в началото на годината, преди да започне поредния му мандат. Икономизиране на войната, икономизиране на отбранителната промишленост. Защото още преди месеци той спомена, че руската промишленост трябва да премине на военни начала. От една страна разходите, които Русия харчи, вече възлизат на около 8% от брутния вътрешен продукт, но явно, че това не е достатъчно и се цели още и още и още. По-притеснителното според мен е, че това е демонстрация, че Русия няма намерение да приключва с войната. Независимо от появяващите се периодично заявление, че няма нищо против да разговаря за мир. Включително, включително и днес е публикувано едно интервю на Путин, което казва същото. Интервю за агенция Синхуа по повод на посещението. Разкажете, затова ви гледам така въпросително. По повод на посещението есенцията каква на е Путин на... В Китай. Той е дал пространно интервю за Синхуа, в което основното е, че Русия няма нищо против провеждането на преговори. Напълно подкрепя китайската схема, която още... 12-те точки, 12-те които точки, бяха тотално неприемливи за Украина. Миналата година бяха изложени. Но акцента е, че Русия е за всеобхватно, може би според мен това е важната дума, всеобхватно уреждане на конфликта и предоставяне на достатъчно гаранции. В него се съдържа... окупираните територии си остават за Русия, не Украина е ясно. Казва добре и това не е ясно. Не е ясно. Защото това беше една от точките, ако не се лъжа, в въпросното китайско предложение. Китайското предложение в голяма степен подкрепяше руските тези от началото на войната по един доста мъглив и неясен начин и без никакви аргументи как това би могло да бъде постигнато. Между другото, възможно ли е Китай да влезе в ролята на посредник, на медиатор на тези преговори? Си Цзинпин беше на посещение в Европа. Беше много близо тук и до нас в Сърбия. Коментирахме темата, обаче във Франция основно разговора с Макрон и разговора с Урсула фон дер Лайен. Темата на този разговор, на тази среща е била именно Украина, войната в Украина и евентуалното прекратяване на войната. Та възможно ли е Китай в момента да влезе в ролята на посредник или по-скоро го виждате страната като по-скоро като съюзник на Русия, отколкото като посредник за мир?
Аз от една страна силно се надявам, че изобщо интереса на Китай посещението къде е? На президента си в Европа има някаква връзка с едни подобни процеси, но от друга страна не ми се вярва, че би могло да се стигне до ефективно посредничество. Китай е в доста сложна, в доста разкрачена позиция. От една страна, защото има сериозни икономически противоречия с Европа. И Европа от известно време насам, включително и в момента, прилага едни доста сериозни санкции по отношение на китайската икономика, която пък от своя страна е в един много нисходящ темп. Загубите са доста сериозни за голяма част от държавните предприятия китайските. Така че на този фон Китай има интерес да възстанови позиции, правейки добро впечатление. От друга страна, икономическите изгоди от отношенията с Русия са твърде големи, защото Китай заедно с Индия се превърна в основен пазар на руските суровини, които купува на безценица. Китай гледа дългосрочно на тези отношения и не би желал да развали отношенията с Путин. Така че, според мен, Китай се опитва да играе една балансирана от негова разкрачена, гледна точка, казахте, може би най-точното определение, която да едва ли ще доведе до нещо сериозно. Добре, благодаря ви, генерал Гелоров. На финала на нашия разговор наистина съм изкушена, защото сме в предизборна кампания, чакат ни избори на 9 юни. Обсъждаме с вас международната политика и случващо се на геополитическата карта. Обаче у нас това не остава също без значение. Може би е изключително важно в един такъв момент, чисто международен, да имаме и стабилност тук в България. Доколко ключова е външната ни политика, отбранителната ни политика. Преди ваканцията, великденската на депутатите и преди кампанията се гласуваха увеличение на заплатите на служителите в армията. В гранична полиция Антон Златанов, директора, каза, че така, кадровия ресурс сякаш е по-добре, отколкото преди година. Но политическата нестабилност как ще се отрази у нас? В областта на отбраната трябва да признаем, че през последните месеци, през последната година беше направено доста. Защото изоставането на България по отношение на превъоръжаването, на модернизацията на съществуващото беше огромно. Така че от гледна точка на това, че очакваме през следващата година F-16 изтребителите, дългоочакваните, че се подписаха договори за страйкарите, че чакаме двата военни кораба за нашия флот, е нещо изключително положително. Това абсолютно не е достатъчно. Имаме необходимост от новите радари, където аз лично не съм наясно докъде са стигнали нещата, за да имаме ефективна противовъздушна отбрана, но за мен огромният проблем е свързан с личния състав в армията. Липсва мотивация, липсват годни кадри, а това е гръбнака на една съвременна модерна армия, годна да изпълни задачите си. Аз ви благодаря още веднъж за този разговор. Времето ни е приключено, ще ви поканим отново и ще бъде за мен още по-любопитно това да бъде срещани, да бъде след изборите, за да видим, ако има редовен кабинет, защото и това е под въпрос, дали пък не влизаме в спирала от избори, но ако случайно пък говорим оптимистично в момента, имаме редовен кабинет, какви ще са политиките на новата власт? Тези теми, свързани с сигурността и отбраната и с външната политика, не би трябвало по никакъв начин да зависят от избори, от наличие на редове. А зависят ли според вас? Какво наблюдават? За съжаление, у нас зависят, защото като че ли при всеки нов мандат започваме от нулата, а това е недопустимо. Благодаря ви. Още веднъж ви благодаря. Новините сега, уважаеми зрители, 11:03. Време е за да видим водещите теми от днешния ден.